Така, над 2500 души само в тези 5 секции в Чорлу гласуваха за депутатите, които ще решават бъдещето на България. Именно турският език предизвика скандали между комисиите и наблюдателите в секциите. Защо? Не, членът си каза, че в секцията си говори на български. Нали много знаете тогава, защо на английски не можахте да отговорите на английски? Защо трябва да помага на английски? Защото преди малко лично не знаеш. Това не е проблем над нас, тук които сме всички. Последен в училището в Чорлу влезе шофьорът Мирослав Стефанов и пусна гласа си с надежда. Искам да мина бързо границата. Мама, много опашка има. До струпвания и опашки в Турция не се стигна заради повечето разкрити секции. Рекордните 166. Въпреки напрежението, в крайна сметка изборният ден приключи на време. Имаше хора, които не можеха, нали, да говорят, и въпреки в това пак се справиха хората. Те просто са свикнали къде да натиснат. За разлика от миналата година, по-малко хора имаше, но и въпреки в това много добре мина. А наблюдателите от инициативата Ти броиш изпратиха десетки сигнали към Централната избирателна комисия. Благодарение на това, че ние сме тук и сме подавали сигнали за всичките нарушения, активността е с 30% по-ниска. На предходните избори за всичките 8 секции в Чуру са гласували около 6500 господаватели. На тези избори с една секция повече са гласували 4600. А днес в Чорлу се разбира, че вчера тук е имало избори само по останалите плакати на ДПС.